Принцип, към който лесно можеш да се придържаш, е рециклирай. Рециклирането е процес на събиране и обработка на материали, които иначе биха били изхвърлени като буклук, и превръщането им в нови продукти. Рециклирането помага за опазването на природните ресурси, намаляването на консумацията на енергия, намаляването на замърсяването и минимизиране на количеството отпадъци, изпращани към сметищата. Чрез рециклиране материалите могат да се използват повторно в производството на нови продукти, намалявайки необходимостта от извличане и обработка на суровини от околната среда. Обичайните елементи, които често се рециклират, включват хартия, картон, пластмасови бутилки, алуминиеви кутии, стъклени бутилки и стоманени кутии. А ти можеш да ги изхвърляш в съответните контейнери за рециклиране. Не забравяй да оставяш батерии, техника, гуми, опасни и строителни отпадъци на специално обозначените за това места. И най-важното е, рециклирай само ако не може да бъде поправено, използвано повторно или подарено. Не купувай продукти за еднократна употреба, за да са ограничени тяхната консумация и производство. Просто е, нали?